Всяко велико постижение на човечеството се родило като идея. Идея, реализирана за забавление от някой смел, авантюристичен и малко луд човек. А когато много такива амбициозни, млади и пълни с идеи и енергия хора се съберат на едно място, се случва най-щурото състезание. Red Bull Soapbox предизвиква най-безстрашните, обичащи забавлението и смели отбори да проектират и създадат най-откачените немоторни колички, които да преминат по пълно с препятствия трасе. Мотото на Ford Trucks е "Споделяме товара". Дори това да означава и превозването на 500 кубични метра бали. F-Max показа своята надежност, като превози балите за обезопасяване на трасето и създаде поле за изява на най-смелите и бързи участници в Red Bull Soapbox България 2024. Безопасността е приоритет за Ford Trucks, за да може всеки на борда да пристигне невредим. Ford Trucks подкрепя иновациите. Водена от визията за създаване на стойност с най-ефективните транспортни решения, Ford Trucks създаде технологично усъвършенствани транспортни средства, като използва своите възможности за научно-изследователска и развойна дейност, инженерен опит и инвестиции в иновации. И не само това. Ford Trucks създаде собствен прототип на F-Max, за да участва в тази луда надпревара. Нека ви представим отбор Ford Trucks с нашия герой F-Max. F-Max е голям и силен, много маневрен. Шофирането с F-Max е удоволствие. Всичко е добре, когато свършва добре. Ford Trucks подкрепя иновациите, дори най-смелите и различните. Вярваме, че Red Bull Soapbox ще бъде забавното начало на велики открития. Ford Trucks. Споделяме товара.